Честито 20-то видео 3 марта. Да видим сега. Като си сложа пръста, от коя държава съм? Я видим от коя държава ще му даде. Я да видим. И приятелят ми. Оттам, тук. Камерата ме гледа, само че не мога да го видите, само мен може. Трябва с този пръст. С този. Значи трябва с палеца. И какво да видим? Приятеля ми обясни, че трябва да сложа палеца, а не показалец. Аре. Какво става сега? И сега да приятеля. Искам ли покажа какво снимах? Това чисто цяло. Давам ми, че съм от Америка. Аз не съм американец, аз съм българин.